Коринтяни, 12 глава. Принуден съм да се хваля при все, че не е за полза, но сега ще дойда до видение и откровение от Господа. Познавам един човек в Христа, който преди 14 години в тялото ли не зная, вън от тялото ли не зная, Бог знае, бе занесен до третото небе. И такъв човек познавам, в тялото ли, без тялото ли, не зная, Бог знае, който бе занесен в рая и чу неизразими думи, които на човека не е позволено да говори. С такъв човек ще се похваля, а със себе си няма да се похваля, освен с немощите си. Защото даже ако поискам да се похваля, не ще бъда безумен, понеже ще говоря истината, но въздържам се, да не би някой да мисли за мене повече, от каквото вижда или чува от мене. А за да не се превъзнасям поради премногото откровения, дали ми се трън в плътта, пратеник от Сатана, да ме мъчи, за да не се превъзнасям. Затова три пъти се молих на Господа да го отстрани от мене, и той ми каза: «Стига ти моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена». И тъй с преголяма радост по-добре ще се похваля с немощите си, за да се всели в мене Христовата сила. Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения за Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. Станах безумец. Вие ме принудихте, защото вие трябваше да ми препоръчвате, понеже не съм бил по-дорен от тези превъзходни апостоли, макар и да съм нищо. Наистина, признаците на един апостол, знамения, чудеса и велики дела се показаха сред вас с пълно постоянство. Защото в какво бяхте поставени по-долу от другите църкви, освен в това, че не съм ви дотягал? Простете ми тая неправда. Ето, готов съм да дойда при вас трети път и няма да ви дотегна, защото не искам вашето, а вас, понеже чадата не са длъжни да събират имот за родителите, а родителите за чадата. А пък аз с преголяма радост ще жертвам и цял ще се жертвам за душите ви. Ако аз ви обичам повече, вие по-малко ли ще ме обичате? Но казвате вие, така да е. Не съм ви дотегнал, обаче като хитър съм ви уловил с измама. Така ли е? Възползвах ли се от вас чрез някои от онези, които изпратих до вас? Помолих Тит да дойде при вас и с него пратих един брат. Тит ли припечели нещо от вас? Не ходим ли в един и същи дух, в едни и същи стъпки? Още ли мислите, че ние се оправдаваме пред вас? Не, пред Бога говорим това в Христа, и то всичко, любезни мои, за ваше назидание. Защото се боя да не би като дойда да ви намеря не каквито ви желая, и аз да се намеря за вас не какъвто ми желаете, и да не би да има между вас раздор, завист, гняв, партизанства, удумвания, клюкарство, високомерие, безредици. Да не би когато дойда пак да ми смири моят Бог между вас и да оплача мнозина, които преди това са съгрешили и не са се покаяли за нечистотата, блудството и сладострастието, на които са се предавали.